искаме да акцентираме върху основните приоритети в управленската програма на кандидатите за кмет и общински съветници от Коалиция Продължаваме промяната Демократична България. Този път акцент в нашето изказване ще бъде темата с образование, спорт и младежки дейности. Ще дам думата на колегите, които са до мен, кандидати за общински съветници, тъй като моето веро е, че кмета на общината, явявайки се представител на изпълнителната власт на местно ниво, няма как да се справи с предизвикателствата, които има пред себе си, без пълната подкрепа на Общинския съвет. Колеги, имате думата. Здравейте от мен. Казвам се Георги Стоянов. На 43 години съм кандидат за Общински съветник. От 14 годишна съм по стадионите в Казанлък и спортните бази като журналист. В тази детска възраст започнах да ходя по стадиона и да се срещам с много известни личности, които ме запалиха все повече да обичам спорта. Нашата програма е да направим така, че децата в Казанлък да спортуват все повече, което ще допринесе и за здравето. За да постигнем тези неща, трябва да работим в няколко направления. Едното е да създадем повече игрища в междублоковите пространства и парковете. И другото нещо е да се работи активно с младежите в училище. Вчера бях в парк Тюбето и какво видях там? Едно страхотно съоръжение за баскетбол, страхотно обаче отдалеч. Отблизо там видях пръс и трева, условия при които не може да се практикува баскетбол и с малко средства това игрище може да има нов живот. Може да се играе баскетбол, може да се играе волейбол, тенис, бадминтон. С малко средства може да направим това и Тюбето отново да се спортува. Другото нещо според мен е да се запалват децата още в училище. В трети клас сина ми получи като домашна работа да напише за някой спортист. Казах му Цветанка Христова. Не знам дали знаете, Казанлък има двукратен олимпийски шампион, именно това е Цветанка Христова. Синът ми написа тази домашна, впечатлени бяха и неговите съученици и неговата учителка, защото той беше единственият, който е избрал да пише за казанлъшки спортист. Според мен в тази насока, също без много средства, може да направим така, че да запалим децата, като известни казанлъшки спортисти да гостуват и да ги запалват. Да казват как са живялите, как са спортували, какви са успехите им, това ще запали децата. Другото, което обсъждаме, е отварянето на спортните игрища в училищата. Цел, която също е лесно изпълнима и няма да коства средства от общинският бюджет. Сега децата пак влизат в училищата, само че през нелегални входове, които съществуват. Нашата цел е да отворим тези игрища и там да практикуват спорт не само децата, но и големите. Сега всеки е улисан в своята работа. Огромна част от хората работят на компютри и не извършват физически движения или са в голямата част пред телефоните, гледат YouTube, TikTok и всякакви други интернет платформи. И това се предлага на младите. Ние мислим да ги запалим за спорт. Реалният живот е това, което ни заобикаля. Не е това в телефона. Здрав дух в здраво тяло. Една велика фраза. За да разрешим този въпрос, ще намерим и подходящи места за всеки един от клубовете. Това е другия проблем. Клубовете имат проблем с времето за спортуване. Тук и Методи може да каже. В краткосрочен план програмата за спорт ще допълня към господин Стоянов основно към образованието, изграждане на два физкултурни салона. Единия в Националната гимназия Дечко Узунов и един в гимназия Кирил и Методи, тъй като там имат един само, който мисля, че той е неподходящ за двете училища, за две училища да го ползват.
И в тази връзка имаме идея за промяна в наредбата за наемите на физкултурните салони. Финансовите постъпления от тези наеми да се получават от училищата, не да влизат в общинския бюджет. Така смятам, че директорите ще позволяват и на спортните клубове да ползват тези бази, особено през зимния сезон. Всъщност няма да допълвам, той господин Стоянов каза, изграждането на спортни площадки за масов спорт в цялата община. Ще допълня също и към населените места. Те са 19 на брой. Ремонт на градския колодрум също е залегнал в нашата програма, както ремонт на градския стадион, полигона за хвърляния и тренировъчното футболно игрище. За цел имаме до края на мандата да стигнем бюджета за спорт до 1% от годишния бюджет на общината. Също искаме промяна в наредба 34 за субсидирането на спортните клубове и финансиране. Тяхното финансиране. Имаме идея да ремонтираме и лагер на паниците, за да бъде ползван и от спортните клубове, и от външни спортни клубове, като един вид спортен туризъм. Да наблегнем също за него. И най-важното нещо, може би, което много липсва на град Казанлък, е една многофункционална зала за нуждите на община Казанлък, спрямо нейните нужди. Да допълня, всъщност наистина голямата ни цел ще бъде изграждането на една спортна многофункционална зала, която да може да събира повече хора от тази на зала Багира. Като тук мога да кажа, че съвсем скоро тази зала Багира може да престане да съществува като спортна зала, тъй като е частна собственост и общината не може да се намеси по никакъв начин. Добра зала ще реши някои проблемите на спорта ни. Ще има къде да тренират повече клубове. Ще имаме състезания от национален, защо не от международен характер. Ще могат да се организират всякакви събирания, включително и концерти. И със сигурност, според мен, вложените средства ще се възвърнат бързо, а допълнителната стойност е здравето на децата ни, която няма как да оценим. Другото, което е към колодрума, искам да добавя, че без много средства може да изградим една пъмп-трак писта. Това е за по-екстремно каране на велосипеди, в която със сигурност ще привлече децата, които сега карат по стъпалата до училищата, на тюбето, тук по центъра, и според мен там децата ще могат наистина да карат велосипеди. Всички казват, че не е възможно тук да имаме професионален спорт. Също една от целите ни, и с господин Алексиев говорихме, защо не футболния клуб на Розова долина да играе в А група. Това не е невъзможно. Ще кажа, това струва много пари. Погледнаха бюджетите на някои общини. Община Пазарджик за миналата 2022 година е изразходила 11 милиона и 530 хиляди лева. Значи е възможно. Въпрос на приоритети е, но ние не искаме средствата да бъдат давани от общинския бюджет. Общината има много други начини да подскаже, че спорта е важен, и местните фирми, които са една огромна част от икономиката на този град, да подпомогнат спорта. Тъз Казанлък има начин. Искам само да кажа, че като автор на книгата «История на футбола в Казанлък» изследвах някои събития, които се случват в футбола. И най-интересното, до което достигнах, е, че имаме страхотни футболисти, когато преди това сме имали един силен мъжки отбор. През 1982 година Розова долина влиза за първи единствен път в А група. Побеждава ЦСКА, побеждава много други отбори, завършва наравно с другия Гранд Левски, като само съдията помага на столичани да се измъкнат от загубата. На тези мачове, за съжаление, от тук присъстващите само господин Алексиев е бил
и има спомени от тях. 10 години след като Розова долина влиза в А група, какво имаме? Имаме шампион на България за юноши старша възраст. Нещо, което също никога не се е повтаряло. Но тези деца тогава, 18 годишни през 92 година, те са били на стадиона преди това. Запалили се за футбола и за това сме стигнали до тези големи успехи. Затова ще се опитаме да имаме освен на юношески спорт, да имаме и професионален. Може би да продължим и с темата младежки дейности. Господин Георги Григоров. Здравейте от мен. Казвам се Георги Григоров, на 38 години. Роден и израснал в Казанлък. Активен в неправителствения сектор от дълги години. Само за да довърша темата със спорта, това за което ние заставаме като коалиция, като програма, като приоритет и това, в което вярваме, е, че градовете, които инвестират в такива съоръжения, велолеи, пътеки за разходка, възможности за спортно открито и зелени площи, стават и по-привлекателни за туристите и предпочитани от младите за живот. Това, което всички искаме да променим. Сега по темата за младежките дейности, това, което сме си поставили като приоритет, са няколко точки. Първо ще се опитам накратко да изясня какво е състоянието в общината. За изминалите 12 години в управлението не се вижда целенасочена и последователна дейност. Работи се на парче. Няма благоприятни условия за пълноценно личностно развитие на младежите и участието им в обществения и икономическия живот. Ние буквално сме изключили една цяла прослойка. Хора между 20 и 30 години в общината липсват. А това не е случайно, тъй като липсват дейности, за които да насърчават развитието на младежите като част от общността. Това е причината в Казанлък да ги няма тези млади хора, които всички така искаме. Имаме няколко конкретни предложения. Необходимо е да разработим една цялостна стратегия за включване на младежите в общината, която да е базирана на Националната стратегия за младежта, от която, за съжаление, сме изпуснали първите две години. Има такава стратегия, която функционира от 2021 година. Абсолютно по никакъв начин общинската администрация не е направила каквито и да било усилия, за да бъдат включени нашите младежи, да бъдат интегрирани в тази програма. Имаме още 7 години, които предстоят от нас. Време е да променим това. Трябва да включим общинската администрация активно, за да даде възможност на младежите да се включат в тази национална стратегия. Искаме да се увеличи годишния бюджет за младежки дейности. Лично аз съм застанал зад каузата да има отделен бюджет за младежки дейности, който, за съжаление, не се разходва в пълния му размер, а бива разпределен към графа други разходи в края на всяка една година. Към момента бюджета, гласуван от Общинския съвет, е 30 000 лева на година. Дори този бюджет не се разходва. Ние искаме да го увеличим на минимум 50 000 лева на годишна база. Защо искаме такъв бюджет? Защото искаме тези средства да бъдат отпускани към младежките организации и сдружения, за да могат те да предоставят възможност на младежите да се включат активно в гражданския живот. Част от този бюджет бихме искали да използваме, за да се създаде така нареченото споделено работно място. Всички са чували в големия и в не толкова големи градове младите хора, които работят, имат свободни професии, работят от вкъщи, предпочитат да се събират на едно място с други свои самишленици с цел да обменят идеи, информация. Искаме да бъде създадено такова място и там, където виждаме, че може да се създаде, това е неизползвания младежки дом. 2015 година беше спечелен проект на стойност 350 000 лева, за да се реновира сградата на младежки дом с една единствена цел – да бъде отворен този младежки дом и да бъде даден равен достъп на всички младежи от общината. 7 години по-късно няма такова нещо. Отдадени са малка част от стаите в младежкия дом за дейности, нямащи нищо общо с развитие на младежките дейности. Крайно време е да отворим вратата на този младежки дом и да дадем възможност на
младите хора да го използват. И именно едно от нещата, които искаме да направим, е това споделено работно място. Крайно време е. 12 години предлагаме да бъде създаден младежки съвет, в който обаче да не бъдат представени само участници от училищата, а да има възможност всички младежки организации, всички, които работят с една или друга младежка общност в града, да бъдат представени в този младежки съвет. Идеята на този младежки съвет е да разработи ясни правила как да бъде разпределен бюджета за младежки дейности, как по-ефективно да се работи с младежите в общината. Като цяло всички в коалицията заставаме зад един нов модел на управление на политиките, свързани с младежите в общината. Трябва да се използва подхода отдолу нагоре. Нека да дадем възможност на младежите да кажат какво искат, а не да им спускаме отгоре правилните неща, които да искат. Не се работи по този начин. От младежките дейности предлагам да подхванем темата за образованието, тъй като всичко, което говорихме към момента, без образование нямаме абсолютно никакъв шанс да променим каквото и да било. Ако ние нямаме едни граждани с базови умения, които базови умения се изграждат в училищната среда, ние не можем да говорим за спорт, не можем да говорим за младежки дейности, за каквото и да било. Виждаме какво се случва в града ни, всеки се оплаква, ами ни им се работи, ами няма работна ръка. Дали, ама тези навици се създават още от предучилищно и училищно образование. Пак отново ще започна с текущата ситуация. Реално училищното и предучилищното образование играят решаваща роля в развитието на общината ни. Към момента ние не виждаме да се работи приоритетно в тази насока, насока образование. Имаме нужда от високо качествено образование и обучение, защото те предоставят на гражданите на общината знанията, уменията и нагласите, от които се нуждаем. Трябва да се включи необходимост, да се заложи като необходимост, необходим минимум овладяването на едни базови ключови компетентности, което за съжаление липсва в нашата община. Да, много от представителите на общинската администрация казват, да, но то в образованието става въпрос за делегиран бюджет. Да, но не е съвсем така, тъй като ние имаме възможност за контрол върху разходването на този делегиран бюджет. И той реално се осъществява от общинската администрация чрез назначаването на директори на училища, детски градини и така нататък. Време е да спре процеса, в който ние разделяме удобните и неудобните училища и детски градини. Време е да се поиска отчет за резултатите, които се постигат на база вложения бюджет. Липсва какъвто и да бил контрол. Разходват се средствата. Какво изкарваме накрая като резултати, не е важно. За пример ще дам последните резултати от националните външни оценявания след 7 и след 10 клас. Извинявайте, но в общината, освен две училища, които са в топ 150, всички останали училища са с много лоши показатели като резултати. Имаме училища, които са в дъното, в последните 5 училища. Не е нормално това. Все пак ние искаме да осигурим една училищна среда, която да дава възможност на младите хора да получат качествено образование. Да, успяхме да санираме сградите на училищата, но липсва душата, липсва подхода към преподавателите, липсва подхода към добрите примери. И ето тук част от нашите приоритети в програмата ни за образование. Искаме да започне засилена работа с училищните управления и ръководства на абсолютно всички учебни заведения на територията на общината. Искаме заедно с общинска администрация, с директори, да прегледаме учебната среда, която учебна среда включва учебните програми, оценка на резултатите, каква подкрепа и инструменти получават преподавателите, за да си вършат работата. Много важен момент. Имаме добро начално образование, но при прехода между различните равнища от начално към средно
и така нататък, ние някъде губим връзката с учениците. Трябва да направим всичко необходимо да си върнем контрола върху това нещо. Трябва да се оцени текущото състояние на учебния климат, който за съжаление е лош. Всеки един, който се е сблъсквал с влизане в ново училище, знае за какво става въпрос. Трябва да се засили ролята на учителите за преодоляване на неравностойното положение в образованието. Има училища, които буквално са оставени на произвола на съдбата. В този процес трябва да включим, разбира се, родителите и семействата. Трябва да застанем ясно зад тази кауза. Всеки един от нас като родител в този процес на вземане на решение. Трябва да се подобри сътрудничеството между училищата, където видим добра практика да я приложим в другото училище. Трябва да обърнем внимание на съвременните модели и практики за образование и грижа в ранна детска възраст. Първите 7 са най-важните. Какво правим там, ни помага как ще се развием в последствие. Най-важното е да има контрол на разходваните средства от общинския бюджет за образование чрез оценка на резултатите. Елементарно е. Нека да си поставим и ясни критерии какво искаме да постигнем. Крайно време е да имаме цел. Ние като екип от коалиция Продължаваме промяната Демократична България вярваме, че качественото образование е ключът към решението на голяма част от предизвикателствата, пред които сме изправени днес като общност. Това е за образованието. Ами, след една кратка пауза ще се върнем отново с пресконференцията, само че вече на темата култура. Благодаря на Методи Маринов и на Георги Григоров за участието в тази пресконференция. Очакваме тук на стола до нас да седне Иван Лапчев, за да говорим за темата култура. Междувременно, докато се извършва тази смяна, искам да кажа точно за училищата, че трябва да работим с децата и да ги възпитаваме на това, което имаме в казанлък. Те да посещават музеите, да посещават гробниците, а не само да учат в учебника. В учебника е записано, че има тракийска гробница. Но моят син не знае къде е тази гробница. Искам да допълня нещо на тема образование, което колегите пропуснаха, тъй като темата е много голяма. Една голяма цел си поставя нашата коалиция в бъдещото управление да започнем интензивни разговори с ръководството на Тракийския университет и с Министерството на образованието за разкриване на филиал на Тракийския университет в град Казанлък и изграждане на фармацевтичен факултет на територията на града. По този начин ще придобием филиал на висше учебно заведение, ще привлечем млади хора, ще вдигнем и статута на града като университетски град. Имаме и базово предприятие, което е в фармацевтичната промишленост. По този начин ще можем да развиваме и бъдещи специалисти в тази област. Гласувай с номер 66. Купуването и продаването на гласове е престъпление.